Now. Говори щабът на гражданската отбрана. Говори щабът на гражданската отбрана. Въздушна опасност. Въздушна опасност. Въздушна опасност. Какво да кажа, огромна емоция видяхме и от този клип, и тук през цялото време гостите ми коментираха за това, което видяхме. Наистина огромна и носталгия, и вълнение, защото всичко е тръгнало от тук, от Бургас, от Слънчев бряг, и от тези хора, които виждаме тук. Нашите гости, пак ги представям, Петко Василев и Стефан Димитров. Видяхме и най-младичкия на времето тогава, 15-16 годишен Дабъл Ди, и так му отбелязах, че много тънко му е било вратлето тогава, но пък видяхме как работи с плочите, с едни движения. Как казахте, господин Василев? Да язди музиката. Да язди музика. Иска се професионализъм. Много е важно, защото отиваме на концерт, примерно на Лили Иванова ли е, на Борис Годжунов ли е, Бог да го проси, така нататък, той със своята информация, своите песни възбужда аудиторията да почва да го бисира, нали, така. Поднасяйки информацията, диджей, точно това трябва да постигне. Още по-голяма трудност е, когато не поднасяш информация, а можеш да работиш с почта така, както трябва, за да възбудиш интереса на тази аудитория, която да се въодушеви и да започне да те аплодира, нали така? И затова си иска голям професионализъм. Точно така. Ще видим след малко един вече от най-новото времето, да направим сравнение. Също много интересен клип. Видяхме, обаче аз държа да отбележим, да си направим и реклама на РН телевизия. Митко, още тогава нашата телевизия е била заедно с вас и ви е отразявала. Тоест да кажем колко е стара и нашата телевизия. Не е случайна. Добре, че беше вашата телевизия да не отрази тогава, да не подкрепи, както всички мероприятия, които правим, нали, свързани с личностното изграждане на младите хора. Това е 18 години по-рано. Освен това, нали, искам да похваля още веднъж Бургас, понеже миналия петък празнувахме 10 години да Underground Sound в Бургас. Адски много хора имаше, това е доста трудно. Едно парти, което ти го организира. Едно парти, което аз организирам, е на бургазли, знаят го в цялата страна. Подарил се го на бургазли всъщност. 10 години една парти линия, която продължава със все по-пълна сила. Аз не знам да има такава парти линия някъде в България, която все още да се поддържа, нали, като изключим метрополиси, по-големите, нали, които те са по-мащабни. Поздравявам моите колеги за това. И това, което правим, нали, с моите бащи, на които съм много благодарен, искам да завърна, да покажа на младите съвременните диджеи, които не могат някой да нарека, че са диджеи, просто това статично присъствие зад пулта, пуснал едно парче, пуснал второ парче, просто да видят удоволените. Пак те ще им покажат как се правят тези неща с присъствие на пулта, с енергия. Когато влезеш в един клуб, в една дискотека, най-важен е диджей, както във Формула 1, състезателят, който кара колата, нали така? А не влиза, примерно, той имаше ли диджей, пускаха там някаква музика и се заминават и после се бият в градите, че са голямата работа. Това за мен не е диджей.